Ето я и най-любимата ми мажоретка. Защо просто не ме оставиш на мира? Не. А сега започва. Ами пробвай се. Какво става, брат? Запознай се с моят човек Веско от Б клас. Приятно ми. И на мене. Ти какво правиш, братле? Гаджето ти ли гледаш? Да, човек, пак се правят. Дали? Леле, те ще се избият за теб, брат. Тя ма. Отида ги мачкаш. Не се занимавай с нея, няма смисъл. Направи ли ти нещо? Не, тя нищо не може да ми направи. Тръгвам. Айде. Чао, Лили. Лили. О, Иво, добре, че си тук. Само ти ми остана. Винаги ще съм до теб. След онази ужасна ситуация трябва да си пазим гърбовете. Няма как да избягат. Този път съм ги хванал на тясно. Ще изкараме добри пари. Бързо, Иво, бързо. Добре да се. Не искам повече да се сещам за тази ситуация. Тръпки ме побиват. Важното е, че сега всички сме добре и сме заедно. Не всички. За Лина ли говориш? Да, не мога да повярвам, че техните я преместиха да учи в чужбина и повече никога няма да я видим. Да и аз, обаче сега сме само двете и трябва да свикваме с това. Обичам те. Обичам те. Момичета, за нас се случва ли говорите? Да. Нека да не си припомняме нещо толкова гадно. Часа започвам. Отивам да тренирам. И ми се ските палци да не издърпам екстеншените на тази, че побърква. Дърпай. До после. Хайде ние да влизаме, имаме нов студент по пеене, който ще ни преподава. О, яко! Айде. Ти не си ли Петя от Б клас? Да, приятно ми е да се запознаем. Значи ще пеем заедно. Да, Ева, видя ли, че в час по пеене ще е спокойно? Хора, по-добре не сядайте тук. Защо? Не! Какви сте за дръвтеняци, бе? Какво ме гледате, бе? Какво сте записали пеене? Не скачахте ли във водата с дрехите? Отивайте да записвате плуване, примерно. Не ме гледайте тъпо. За какво сте в моя клас? Добре, ще се преместим. Що ме толкова голям проблем? И от кога това е твоя клас, Бобе? Ти не се обаждай, пате. Не стига, че всеки час те гледам. Чак и пеене си записала. Ти си ми най-голямата фенка. А ти защо записа пеене, като не ти се отдава? Все още имаш време да смениш часа. Господина не е дошъл. Внимай как ми говориш, бе. Не знаеш къде ти е нивото, май. Отивам до туалетната, защото от вас почвам да се чувствам зле. Ние обръщайте внимание, тя се изобърка по принцип. Свикнали сме. Ние сме с Вики и Дари в един клас. Здравейте, ученици! Казвам се Веселин Николов Весо и като част от студентския ми стаж ще ви преподавам. Това е този, дето има песен в гаража ми. Две Ферарита, 3 Ламбургинита. И аз мога да направя песен. Не е нещо особено. Абе, Боби. Вие отзад искате да ми попеете ли? Не. Той е много известен. Виж колко много последователи има. Е, голяма работа, може да сме фалшиви. Боби, прекаляваш. Това вече не го очаквах. Господине, извинете за закъснението. Седни. Тази година ще прекарате с мен всеки петък. Ще ви преподавам пеене и ще ви науча малко за шоу-бизнеса. Аре, след тази скоро ходим някъде, а? Мога да ви покажа едно много яко местенце. Момчета, не мога. Аз ще съм здари. Аре, тръгвам. Аре, брат. Беше ми приятно, братле. Чао. Беше брутално. Благодаря ти, Кочи. Идваш ли? Ами,
Ей, сега идвам. Изчакай 5 минути. О, Лили, защо си толкова тъжничка? Ти наистина ли мислиш, че можеш да ми вземеш Иван? Аз я погледни. Ако исках да го имам, щях. Не забравяй, че аз го зарязах. За съжаление, той просто избра мен, защото аз съм родена да печеля. А ти си родена за губенячка. А като съм такава загубенячка, защо постоянно се занимаваш с мен? Може би те е страх, че съм по-добра от теб. Момиченце, внимавай как ми говориш. Или какво ще ми направиш, Марла? Явно май как и говориш. А ти каква си, бе? Радост, че все още не знаеш. Така като те гледам, може да си само новото попълнение на уния задръстенячки. Още веднъж, виделите да се занимаваш с тях. Тази умряла катерица на главата ще фърчи. Айде, нямам време за вас. Чао, Петя. Нали така беше? Да. Чао, господине. Беше ми приятно. Ще пиша. Това, което се случи между нас, беше преди да ти преподавам. Моля те, не го споделяй с никой. Разбира се, господине. Аз съм много добра момиче. Аз какво пуших? Пак се събрахме, Дари. Да, Вики. Бубе, ти официално си част от нашата партия. Хора, между другото, знаете ли кой студент ще ми преподава по пеене? Кой? Нали си спомняте онова лято на една дискотека, където се бях забила с един певец? Не! Да! Айде, бе! О, yes, come on, baby. Иначе господина си пада по ученички. Къде е Лили? Дари вече излезнала, нашата още я няма. И нали знаеш? Тя винаги закъснява. Ще дойде. Стефи, моля те, не казвай на никой. Хора, няма да повярвате какво видях. Какво? Лили е